Според закона за ветеринарно-медицинската дейност, общинските съвети определят обема на животновъдната дейност и местата за отглеждане на селскостопански животни по смисъла на закона за животновъдството на територията на съответната община. Необходимостта от приемане на промени в наредбата се обославя от невъзможността стопаните да се регистрират по член 137а и да разчитат на подпомагане. Това са мотивите на вносителя. Ветеринарният лекар доктор Георги Георгиев, общински съветник. Моето предложение е насочено към тях и цели да останат на терен, да продължат своята дейност. Това са животновъдите, които отглеждат над 10 броя крави и над 50 броя овце, древни преживни животни, овце и кози, и които могат да кандидатстват по различните програми на България и на Европейския съюз, да произвеждат качествено българска суровина, българско сурово мляко и да останат на терен. Моето предложение касае точно тях, като ако то бъде прието от Общински съвет Тунджа, тези животновъди и фермери ще запазят обема и капацитета и параметрите на своята дейност, ще осигуряват трудова заетост на местното население и ще продължат да произвеждат българско сурово мляко. Те ще останат на терен, още повече, че знаем, че животновъдството е един от основните отрасли в община Тунджа. Така е било от край време, не само от основаването на община Тунджа. Община Тунджа е известна със своето растениевъдство и животновъдство. Наред с това, промяната предвижда и отстояние от не по-малко от 30 метра до съседен имот за новоизградени стопанства. Няколко семейства в село Дражево отглеждат между 15 и 20 крави и техните приплоди. За тях това е поминък от години. Те се надяват да продължат да развиват своите стопанства в рамките на населеното място. Нашата работа спира до тук. Ако случайно се одобри предложението за прекратяване отглеждането на животни в населените места, просто ние загиваме. Само с една пенсия, 300 лева, няма как да живеем. Свикнали сме с тези животни, грижим се за тях, искаме да си продължим да си ги отглеждаме, както до сега сме почнали и сме стигнали до едно положение. Надяваме се да стигнем и по-нататъка и малко по малко пак да си увеличаваме бройките, които възнамеряваме да стигнем до по-голямо, но там зависи вече от държавата, от общинските власти, какво ще решат. Общински съвет Тунджа трябва да гласува предложените промени в наредбата в рамките на редовно заседание, насрочено за сряда.